Ето в какво състояние пристигна поредният ни автомобил Nissan Juke 2013 година, 1.6 бензин газ, 117 конски сили на 150 000 км. Отвън общото състояние на автомобила е доста добро за годините си, има няколко забележки от дръскотини, които сега ще ви покажа. Задна дясна врата с вежата има много лека дръскотина. Отзад задната броня и задния капак са в добро състояние без забележки, но от задната лява страна на бронята, както и задния но от лявата страна на задната броня, както и задният ляв калник, ето тук има забележка и тук има дръскотина, което ще поправим. Тук на предната броня също има много лека дръскотина. Двата фара имат нужда от полиране, както и целият автомобил има крещяща нужда да се полира, тъй като лаковото покритие е доста захабено. Отвътре кората на шофьорската врата е в добро състояние. Забележка има на шофьорската седалка. Тук има много леко скъсано и тук виждам, че има дупка от цигара, което ще бъде подменено цялото парче. Като цяло салонът има нужда да мръсне, има нужда да се изпере целият автомобил. Пасажирската седалка е добре, задните седалки също са без забележки, както и таванът. Показания 151 765 без индикации за каквито и да е било повреди. Мултифункционален волан, темпомат, газов инжекцион BRC, CD радио, климатроник, 5 скорости, USB и AUX. Багажното отделение, бутилка на стако, всички необходими консумативи, които са за автомобил без резервна гума. Долу автомобилът е напълно чист, без каквато и да е било ръжда, като е наличен DPF-ът и катализаторът. 17 цолова джанта на Nissan с гуми 215 55-17. Марката е General Ultimax One летни с повече от 6,5 мм грайфер. Ето я и работата на мотора. Налични са 2 броя ключове към автомобила, както и сервизни документи, като последното обслужване е 25-та година на 151 000 км. Ако и ти си търсиш автомобил, но искаш доверие, коректност и добро